Към останалите теми, омбудсманът Мая Манолова дарява хранителни продукти в три пенсионерски клуба в столицата. Храните са събрани от националната кампания Великден за всеки дари празник за баба и дядо. Инициативата се провежда под патронажа на омбудсмана. Омбудсманът Мая Манолова първо ще посети пенсионерите от клуба в подлеза на гара Подуяне. Там ще бъдат раздадени 170 пакета с храни. След това ще бъдат предоставени 60 пакета и в клуба на пенсионера в район Люлин. След обедните часове ще бъдат зарадвани и пенсионерите в Света Тройца. За там са предвидени 100 пакета. За четвърта поредна година националната кампания Велик ден за всеки се реализира под патронажа на омбудсмана Мая Манолова. В три последователни уикенда доброволци от цялата страна участваха в акция «Купи и сподели» за събиране на трайни хранителни продукти в 44 магазина в 14 града на страната.